Any Okay. survivors made it off this rock? Make your way down to the landing bay and find a terminal where we can download the transport records. I'll check in with you there. Някакъв влезна. Ще чака да влезнал 5 секунди по-рано. Отваряй вратата. Не. Виж ли на него? Кой тук мога да кикне, ей? Тогава няма кой да го прави. Хайде. Окей. Сган. Мръсна сган такава. Още сган! Опа. Абе, видяхте ли, че има сган? Не. Споменах ли сган? Сган! Не мога за сган. Не, всички ми каза, не знаех. Да. Летяща сган. Не пуцай по мене. Въпреки че аз съм толкова път минал пред тебе, ма ти си длъжен да спреш да путаш. Абе! Сган! Оле лем, ай! Не верно, това сме отдъл. Хора! Ама трепса. Забавя узутата. Значи има смисъл, да, ама... Айде, карай сега. Това искаш да има смисъл. Ей, чакай, ти си мен. Сганове мръсни. Таки ще изядат, бе. Чакай, че си оправих звука. Много си. Аз съм без звук. Не бе си така да се чува. Той аз май съм без. Да, аз. Не гледай. Трики минай зад мене, аз съм тоскър. Добре. Не, аре бе, издънка. Айде да го забавим. Не! Айде, идвай го. Хайди. Въпреки че щом Ивано не дем оцелена толкова сган, сам и аз ще го оцеля, не мислиш? Не. Фъка, Да, то тук съм Не, спомнил. ще изгледаш това клипче. Медик, наполовина живот съм. Окей. Не го помня. Емо. Къде? Скам! Ей! What the fuck, какво ми се търся тук? Какво ми се търся екрана, бе? Човек стоиш пред мен. Какво ме стреля? Говорих на трики. Бара ми И аз се усетих. Сган. Стига с тази сган, бе, човек. Ти го измисли. Так, аз съм ти виновен, че да слушам. Си сган. Аз съм тук. Голема, ей да знаеш. Помагай на сентри. Аз имам минигън да чуя. Окей. Въпреки че... Скоро ще го преобърнем на сам. Там... Маки, Човек стоиш точно пред мене. ей, че не забележа. Аз стоиш Почти съм готов. Окей. И готов. Ей! Айде, че тази ган ще ни изяде. Ако. Destroyed like a boss. И винаги ми пада върху глава. Скам! Майко, Yeah, these manifests are useless. това съм This record сказал, keeps да. wasn't exactly high on the priority Тун, list. тун, тун, тун. We are Mission now search and complete. rescue until otherwise informed. Ей! Keep an Аз eye съм out левел for 3, survivors. yeah. Head for the far Аз exit. съм Аз съм и... вече. 11. You're Майко. gonna get to the colony. Аз вече имам medical gun. Вау. Ей! K80 Personal Defense Weapon. Това ли беше? Окей. Да.